Първи ловен събор Добруджа 2016 се състоя тази събота в местността Кобаклъка край Добрич. На събитието присъстваха над 250 ловци и риболовци от Североизточна България и гости. Учредители на събора са ловно-рибарските сдружения от Добрич, Бълчик, Генерал Тошево, Каварна, Крушари, Тервел, Шабла, Вълчидол и Силистра. Идеята е регионалният събор да се превърне в традиция и всяка година да се провежда на територията на един от учредителите. Председателят на управителния съвет на ловно-рибарско дружество Добрич припомня, че инициативата датира от 2013 година и е подкрепена с договор между 9 сдружения. С провеждането на днешния събор искаме да покажем на обществеността и институциите, че ние, ловците, сме единни, че ние, ловците, ловните дружини и сдруженията, устояваме и ще устояваме целостта и авторитета на Националната ловна организация Съюз на ловците и риболовците в България. Най-голямата неправителствена организация с повече от 150 000 ловци и риболовци. Съборите са част от духовната дейност на българския ловец, заяви председателят на Национално ловно-рибарско сдружение Иван Петков. Ние като ловци имаме общата страст към лова и природата и правим всичко възможно не само да участваме и да ловуваме, но и да оставим и за поколенията, които идва след нас, една чиста природа и едно дивечово богатство. Знамената на 9 ловно-рибарски сдружения бяха осветени с тържествен водосвет, отслужен от архиерейския наместник иконом Иван Дойчев. В продължение на повече от месец в рамките на събора се проведоха състезания по лов на подпъдък, на фазан, риболов и ловна стрелба в дисциплината скит при домакинството на сдруженията в Бълчик, Силистра, Вълчидол и Добрич. Призьорите бяха тържествено наградени по време на събора. Ловът е единственото хоби в България, което не разделя хората. И когато ловът събира хората, това е хубаво и за общността, и за населението. Хубаво е за нашите традиции и обичаи. Ние сме най-голямата неправителствена организация, която в момента е единствения гарант за защита на българската природа и дивечното богатство на България. Защо? Защото тази организация, която със собствени средства поддържа дивечното богатство на България, ежегодно инвестира над 7 милиона лева в стопанисването на дивеча, ежегодно инвестираме над 2 милиона лева и разселваме към 250 хиляди птици в природата, такава организация няма в България, която да го прави. Всички други, които го правят съвсем с други цели. И преди всичко с комерциални цели. Така че всичко това е със средства на ловците. Ние не получаваме от бюджета на държавата абсолютно никакви пари. С доброволния труд на ловците, с спонсорството на нашите приятели и симпатизанти на националната организация. Това е първата неправителствена организация, която стана член на европейска структура, преди България да бъде член на европейската общност. Направена беше първа копка на нов ловен дом, за който Добричкото дружество се бори от 6 години, след като през 1972 държавата му отнема стария. Първият етап беше промяна на назначението на терена. Тоест от горски терен, горска собственост, да стане частна държавна и оттам ние да можем да го закупим. За първия етап, т.е. промяна на предназначението, платихме някъде около 25 000 лева. Значи тук се мери всяко дърво, колко е дебело, колко годишно и всичко се плаща. Втория етап, закупуването на самия терен, ни струваше около 26-7 000, около 52 000 ни са само промяна на предназначението и закупуването на терена. От тук на сетне ловният дом ще бъде 260, разгърната по всъщност, 260 квадратни метра. Това е територията, където ще бъде построен. Съборите са мястото, където ловците и риболовците не само се забавляват, но и поставят наболелите си проблеми, като този за промените в закона за лова, висящи между първо и второ четене в парламента. Ще има корекции по закона, те са спрени на първо четене. Интересно защо, след като са минали на първо четене в парламент. Затова не искаме да покажем на обществеността, на институциите, че ние сме организирана маса хора. Ние сме просто единни, ние си устояваме националната ловна организация, което за нас е най-важно. В един такъв труден момент да докажем и да покажем, че всички работим в една посока. Целта е една. Първо искаме заповедта на министъра за граници на ловно-стопански райони да е административен акт и да подлежи на обжалване. Когато се сдружават ловците, примерно две дружини по сега действащия закон могат да направят сдружение, дружините да имат общи граници, да се премахнат капаните, с които в много райони на страната недобросъвестни арендатори на държавни ловни райони улавят дивеча с капани, вкарват ги в оградени площи и в събота неделя ги избиват. А все още ние не можем да разберем защо няма нормален диалог по тези въпроси.
Очевидно някъде има сигурно интереси, но ако седнеме на масата и разговаряме, аз мисля, че не би следвало да има проблеми. Ние не засягаме почти никакви интереси. Не искаме да бъде отчетен интереса на собственика на земята, нямаме проблеми. Не искаме да бъде отчетен държавния интерес, примерно държавата да иска да защитим, да опазим биоразнообразието. И трябва да ви кажа, че това сме го направили по закон. Над 28 вида са ловни в България, като в една развита държави, като Холандия и други, нямат повече от 6-7 вида ловни. България е уникална. Това нещо много закъснява. Това нещо ни вкарахме 12 точки, в момента вече точките са редуцирани на 8, ако не бъркам, или на по-малко. И волята на законодателя, което това, нали, не зависи от нас, е много слаба и не се случват нещата. И дано поне това, което е останало, това да се случи, защото нашата организация е много голяма и има нужда от добро законодателство. Някои от ловците са още по-категорични. Според мен е необходимо да се върви посока доработване, създаване на един нов закон. Нов закон за лова. Разбира се, това трябва да стане след приемане на националната ловна стратегия за развитие на ловното стопанство в България, която, за съжаление, е готова и разработена от екип, нали, възложена от изпълнителна агенция по горите на конкурсно начало. За съжаление, все още правителството не намира време да я приеме тази ловна стратегия, която ще постави основите така за по нов начин да организиране на ловно стопанска дейност на територията на страната. Има ли изградена ловна стратегия? Има ли политика за виждане как ще се развива ловното стопанство и ловния туризъм за един по-дълъг период от време, 20, 25, 30 години напред, то тогава и законодателството, съобразено с тази ловна стратегия, ще бъде много по-устойчиво и отговарящо на съвремието, отколкото работата на парче. Ловно-рибарско сдружение Тервел наброява 350 ловци, като ловната му площ е за 740. Тази година в редиците му са влезли 40 младежи на възраст 20-25 години. Председателят на сдружението Веселин Влаев споделя, че има добро взаимодействие с държавното ловно стопанство. Организирам ловен туризъм за лов на прелетен дивеч. Пътпадъци, гурголици, нали? Държавното ловно стопанство осигурява ловците, ние осигуряваме ловните площи и присъствие на наши там предложители по време на провеждане на ловните изгледи, като приходите от пострелни такси делим на половина. И трофей от благороден елен, от срандак, от елен лопатар, дива свиня и им осигуряват муфлони, също могат да отстрелят в терел и се осигуряват. А ние като ловно сдружение единствено можем прелетен дивеч и евентуално участие в изгледите на фазан. Силистренското сдружение Сокол 1 обединява 1170 ловци и риболовци на възраст от 18 до над 73 години. Хвалите хора води при нас отвореното общество, което е цялото сдружение и ловците като цяло. Това е един много хубав спорт, който последно време при нас има така, се възприема малко по-различно, не е закрепостен както беше в старите години. Добрите стопански мероприятия и ползването на дивеча, разнообразието на лова, който имаме в нашата област, в Силистра. Имаме много хубав лов на фазани, диви прасета, имаме лов и на зайци, диви зайци, което е рядкост за България. В някои дружини, не всички дружини. Също така имаме добър лов на прелетен дивеч. В момента идва лова на патици и диви гъски. Минахме през пътпадъците и гурголиците. В Шуменското сдружение Сокол членуват 1100 души на възраст от 18 до 78 години, които стопанисват 96 000 хектара ловна площ. Основният лов на полезен дивеч е на фазан, ярабица и диво прасе. Има интерес. Последните 2-3 години от курсовете, които провеждаме, се записват по около 50-60 човека, за да изкарат курсовете. Те остават в редовете на дружинките. Забелязва се, че повечето са, бих казал, потомствени ловци. С реч дядовци, бащи или майки, защото имаме и доста жени в дружение. Извън сериозните теми, на събор като на събор, освен храна за тялото, имаше и за душата с изпълненията на доброджанския влиги, както и забавни игри, в които се включиха и амазонките на ловните дружинки.